Ahí, chao. Ahí. Chao. Здравейте, приятели! Ето, че пристигнахме вече на ферито и го чакаме да дойде, за да се качим. Сме тук в кафенето, което е затворено. Има няколко човека само. Вече сме във ферибота. Много ми е красиво тук. Направо, вижте. И телевизорче. Хоп! Не. Здравейте! Вече сме си в България, аз съм си вкъщи и съм супер щастлива. Изглеждам ужасно, но се чувствам щастлива. Сега заминавам да лягам, защото съм адски изморена. Така че, лека нощ от мен. Добро утро, приятели! Днес е... Кой да ти каже? 15 юни. И аз тъкмо се събуждам, всъщност почаках мъничко. За да не ви се стори толкова страшна. В момента си правя закуска. Овесена каша с банани. Сега ще сложа малко мед вътре. Не знам колко е сладък. Ползвам ето този. Взех си го от Kaufland. И канела. Най-страхотната закуска, когато си на диета. Ах, и пак има ли смисъл да казвам колко по-хубаво е млякото тук и дори увезената каже по-хубава? Днес деня ми няма да е толкова зает, колкото изпълнен с чакане. Сега сутринта ще изляза с мама. В момента е 9 часа. Станала съм още от 8:30, но сега реших да закуся. Ще изляза с мама, ще трябва да отида да обменя пари, първо паунди в левове в банката. След това отивам на маникюр. Хора, най-после се реших. Мисля, че тези, които сте ме последвали в Инстаграм, знаете, че реших да си направя изкуствени акрилни ногти. Надявам се да стоят естествено, тъй като направих голямо проучване и доста от ногтите изглеждат супер дебели и сякаш двойни и не ми харесват изобщо, така че ако се получи нещо такова, няма, абсурд, няма да съм с такива ногти. Просто искам някакви по-естествени, тънки, но малко по-дълги и с друга форма. Не знам колко още дълги ще бъдат и мисля да са в някакъв такъв... телесен цвят, любимото ми в момента, бебешко розово, нещо такова. Не съм много добра в обясненията на цветовете. Както и да е. Там ще бъда няколко часа в салона за маникюр. След това съм на фризьор и изобщо днес не знам какво ще правя. Дали ще излизам, трябва да звъна на приятелка. Снощи си писах с братовчетка ми. Сега оставям ви да закуся и да се приготвя, докато мама не си е дошла от работа и да съм готова. Здравейте, приятели! Днес е 16 юни и в момента приготвям багажа си за морето. Утре сутрин, в неделя заминаваме. Вида ми е страхотен, но така може да ме видите само в моите влогове. В момента съм си направила закуска, овесена каша с мед и банани. Вчера цял ден съм на томат и сирене. Да ви кажа, тук е адски вкусен домата. Дори от пазара има огромна разлика, направо се родих. И с това вкусно сирене... А, между другото, за тези, които не сте видели, не знам дали ви показах, вчера бях на маникюр. Ще поставя тук малко клипче. Там. И вижте какъв маникюр ми направиха. Много ми харесва. Доста дълъг, да, като за мен, за човек, който не е свикнал, никога не е бил с такива ногти. Обаче се оказа, че свиквам много по-бързо, отколкото си мислех. Вчера го направих, днес почти вече мога да правя всичко с него и
ми става комфортно. После вечерта, вчера ходихме на дискотека, не съм снимала нищо там, нито в Инстаграм, нито в Снапчат, тъй като, да ви кажа честно, беше ми скучно. Не ми хареса музиката, да не повярваш. Пускаха много поп-фолк и адски много чалга. Пък аз такова нещо не танцувам отдавна. Пускаха някои поп-песни, като Тита, Криско, Павел и Венци Венц, ама беше супер малко. И 12 отидох. 3 без 15 си бях у дома и то с такси. Та, днес се събудих, както ви казах, направих си закуска. В момента съм си пуснала пералня да си изпера някои от дрехите, които ще взимам за морето. И познайте какво? Куфарите, които специално си купих за там, няма да ми стигнат. Реших да пътувам с големия куфар. Красимир ми каза, че ще ли да ми се смеят. Ама пък в крайна сметка за 5 дни жена как може да се събере в такъв миниатюрен куфар? Като сметнете, че куфарът ми за ръчния багаж е много по-малък, отколкото нормалните куфари за ръчен багаж. Така че, позволено ми е да съм с голям куфар. В 4:30 съм на козметик. След това ще излизам с майка ми и моята братовчетка Ани. И да, това е за сега от мен, ще се включа малко по-после. Тъкмо се прибрах от козметик и тъкмо подредих куфара си за морето. Някой ми пише във Фейсбук. Подредих куфара си за морето, прегласих дрехите, които ще облека утре. Ето коя тениска мисля да облека за сега. Това е къса тениска и се връзва отпред. Дънкова пола, знаете я от миналогодишният ми рожден ден. Ето тази пола, тази бяла чанта и тези жълти обувки. И сега мисля да хапна, да си... Почина, ще легна рано, защото все още не знам кога ще се тръгва утре, въпреки че вече е 7 часа вечерта. Мъже! Ама ти ела тук, не си. Ай, че го познах, 10 секунди ми дага вече. Той виж го зира за гъм, отака, зира такова. Аз не изглеждам. Предсни са, той са предсни. Смятай. Ооо, не мръща. Това не дойде 2 минути по-рано. Да, краската набързо си лапна неговата. Краска, дай му хлопчето. Краска, дай му хлопчето. Виж, хляб не сте. Гледай на фокус. Дойде на фокус. Хайде, дай малко кученце. Ммм, как ще го изядете? Ааа, още един па... Ей, павката е шут. Аз съм благороден. Сърцето му са. Днеска съм с голямо сърце. Много с брадата. Биби, още ще хапаш. Павка, после... Сега ще мръдна за бежаница после. После че... Ела. Бал, бал, папа. Браво. Приятели, ние вече сме си в хотела и сега ще ви направя бърз тур на хотелската стая. Така, като се влезе в стаята се вижда ето това. Значи тук в ляво е банята, но тъй като Красимир слезе долу да плати сметката, решихме още от сега да платим. И нямаме ток, така че не мога да ви покажа малко по-след малко. Тук в дясно има огледало за качалка. След това влизаме и тада! Много е хубаво. Вижте само колко е хубаво. Един голям гардероб. Имаме си мини бар. Имаме си... Това тук са моите неща. И аз! Имаме си чай, кафенце. Всичко.
необходимо. Още не сме пробвали леглото. Исках да ви го снимам така, както си е, за да не е развалено. Тук се оказва, че си имаме някакво малко диванче. Страхотна гледка! Много ми харесва гледката и сега ще излезе да ви покажа. И вижте, само гледайте. Само гледайте. Чакайте да седна тук. Страхотно! Нещо като туалетка си имам, телевизор, картината е страхотна между другото. Много исках да не се паднат сини ковертюри и не се паднаха! Сега да ви покажа. Отвън да излезем. О! Това нещо как се... Бута, аха. Ето имаме си сушило, тук да си седнем, да си пием кафенцето сутрин. И това ни е гледката. Страхотна. Всичко това, което го виждате, шезлонгите, този басейн е част от нашия хотел, както и този басейн долу. Имаме си два басейна. Като цяло, първото ми впечатление е шестица по шестобалната система и нямам търпение да ви покажа и банята. Не е много голяма, обаче е супер удобна и точно всичко е както на снимките. Очаквах да е супер преувеличено, обаче не. Хотел е изключително хубав. И съм много щастлива, че сме тук, дано си скараме добре. Ето я и банята. Тук в ляво. И имаме мивката с разни принадлежности. Сложени всичките, вижте върху кърпа. В едно панерче, сапунчета. Това сигурно са конци. Не знам. Има сешоар, което за мен е супер важно. И огледало. Туалетната и зад вратата един огромен душ. Това беше обиколката на нашата хотелска стая. Ще се видим след малко. Туалет на деня. Ако не забравя да го правя, ще ви показвам всеки туалет, който обличам на ваканцията си. Та днес имам къса тениска от H&M, която се завързва така отпред. Едни дънки от TK Maxx и... как се казваха, римски чехли от H&M, жълтички. Така, аз се вързах, защото вече не издържам. Много ми е мръсна косата. Мислех да не я къпя, обаче докато си дойдем, много се омърси. Така че мисля да си я изкъпя. Също така да сменя този грим. Тък му изгладих доста от нещата, които донесох. Вече наредих и всичко в гардероба. Та в момента чакам... кутията, която ми дадоха от рецепцията да изтине, за да я смъкна долу и да влизам да се къпя, да се гримирам, да си направя косата и тази вечер мисля да съм с ето тази рокля, която сте виждали в едно от видеята ми и мисля да я комбинирам с тези обувки. Всъщност те са ми от Бала, но са ми едни от любимите. Красимир излезе, отидоха на разходка до плажа, обаче тъй като аз се знам колко съм бавна и колко време ми трябва за приготовление, а исках всичко от куфара да изчезне, за да мога да си го наслагам по гардеробите и шкафовете, реших да си остана, за да мога да се оправя на спокойствие, но започнах адски много да огладнявам. Ето го и вечерния ми туалет и обувките, които ви показах. Дей загасля да те покажа, ела. Ето го и Красимир.